Здравейте, драги телевизионни зрители! Вие отново сте с предаването «Библията отговаря». Аз съм пастор Цанко Митев, а моят сътрудник е Виктор Маринов. Отминаха празниците, посветени на Възкресението, отмина Страстната седмица и заедно с празничното настроение, съответно, за вярващите хора може да има и някакво вътрешно обновление. И така, Викторе, с какво да започнем тази поредна наша среща с зрителите? Здравейте и от мен. В седмицата, която беше посветена на Възкресението, преоткрих някои неща за събитието, които лично за мен бяха доста вдъхновяващи. Като едно от тях беше свързано и с един въпрос, който беше зададен още на нашата минала среща и беше свързано с това кой в действителност умря на кръст, когато Исус Христос издъхна и каза свърши се. И нашия зрител поясни, че дали божеството или човешката страна на Исус Христос беше взета в гроба. Как Бог въобще умира? Доста трудни въпроси, на които не знам дали ще може да се докоснем до тяхните вечни послания, които Бог иска да предаде чрез тях. Но да, това е в действителност много важно нещо и от гледна точка на доктрините, и от гледна точка на това, което се случва при второто идване. Защото Исус Христос заявява за себе си неколкократно и преди смъртта му, и след това за неговата божественост. За това, че Отец му е дал ключовете за гроба и за смъртта, че човешкият син ще ни вземе. Тези неща ни водят до мисли за една божественост, едно нещо, което едни атрибути, които единствено само на Бог може да придадем. И действителност, понеже предишните теми говорихме много за последиците от греха, за смъртта, за това какво се случва с мъртвите, затова исках да се съсредоточим в тази тема, пък може би и следващата, ако не ни стигне времето, върху последиците от спасението. Тоест, две теми на практика задаваш. Едната зададена от нашия зрител. Да. И другата е разширение на тая тема. Аз съм абсолютно съгласен с теб, че ние не можем до край да изясним тези събития и изобщо какво точно става, тъй като влизаме в област, която ни е крайно непозната. Какво разбираме под думата божественост? Но нашите въпроси са били въпроси на поколения християни и са се предлагали различни обяснения. Някои са били много оспорвани, други отхвърлени, трети пък много екзотични. В края на краищата, ако трябва да направим едно обобщение на всичко това, което е изтекло през една 2000-летна християнска история, можем да очертаем следното. Първо, то, което трябва човек да преодолее в тези размишления, разбирането за триединството. Второто, което трябва да се преодолее, е разбирането за въплъщението. Как могат да се съчетаят две напълно противоположни неща. Все едно, часовникар и часовника да се слеят в едно. Как да стане? Как сърцето на часовникаря ще задвижва механизма на часовника? Нали, това са съвършено разнородни неща. Следващото нещо, което е трябвало да бъде преодоляно, е разбирането за смъртта. И всичко това натрупва проблеми, от които човек много трудно може да излезе. Но виждаме, че и самите апостоли са преживявали тези неща. И те в някакъв смисъл са се лутали. И това може да го види всеки, когато чете каква е тяхната изненада, когато го виждат възкръснал, как не вярват, как си обясняват, че
добре, виждат го, спор няма, нещо се случва, но това е неговия дух, не е Христос, когото те познават. И там казва, елате, пипнете ме, вижте, даже ги поканва да ядат заедно, да, за да могат да се уверят, че той е същия. Щом на тях е било трудно, какво остава и за нас? Аз какво предлагам като обяснение? Пътя, по който би трябвало да се движим, е през преките изказвания, идващи от библейските стихове. Да вземем, например, следното разбиране. Когато коментирахме въпроса за живота и за смъртта, няколко пъти четох този стих в Еклесиаст 9 глава, където се казва, че 5, 6, 7 стих, че мъртвите не знаят нищо. Губи им се тяхната памет, губи им се чувствения свят. Те нямат никакво отношение за всичко, което става под слънцето. Дословно цитирам. Да. Всеки може да провери тези 3-4 стиха. Което означава, че освен разпад на тялото, имаме разпад и на човешката личност. Тоест, ние ставаме онова, което сме били преди да се появим в този свят. И понеже Библията не приема това вселяване на една душа, един път в едно тяло, друг път в нещо друго, после в трето, което е характерно за далекоизточните представи и религии. И явно, че индивидуалността на човека изчезва и ако има спомен и информация за нея, тя е само в плановете и намеренията на Бога. Нищо повече. Ако тръгнем по тази линия и приемем, че смъртта на Христос не е някаква постановка, не е някакъв театър, а е действително смърт. И това е казано многократно в свещеното писание. Това е един от символите на християнската вяра. Това е вложено в кръщението, най-силният обред. Това е вложено в светопричастната служба, Господната вечеря или Евхаристията, ако говоря с православен език. Всичко това означава, че става въпрос за фундамент, за истина, а не за някаква имитация на смърт. Което ме кара да смятам, че Христовата личност преминава през същото, през което преминава всеки смъртен човек, т.е. тя се разпада. И ако тя съществува, то е само в плановете и намеренията на Бога. И само той може отново да я възстанови. Имам предвид Отец и Светия Дух. Когато четем последните думи на Христос на кръста, Отче, в Те поставям Духа Си, означава точно това, че Той дава нещо. Дава нещо, което е на съхранение. Да. И в този смисъл смъртта на Христос не би трябвало по някакъв начин да се различава от смъртта на който и да е човек. В противен случай ние не сме уеднаквени тук. Ние имаме съвсем различна съдба. Той не е наш представител. Да, няма как. Разбира се, когато обаче говорим за личността на Христос, ние може да го погледнем не само от гледна точка на неговата психика, неговата индивидуалност и личност, но от гледна точка на изявата. Тук вече виждаме две природи, които се съчетават и това е най-трудно за разбиране. Това е онази тайна, която Библията нарича най-великата тайна. Според 1 Тимотей, 3 глава, 15 стих. А велика е тайната на благочестието, 15 и 16 стих. Велика е тайната на благочестието. Бог дойде в плът. Това е записал апостол Павел.
Това означава, че в една личност се срещат два типа природа – божествена и човешка. В какво се изразява човешката природа, всеки знае. Виждаме го от живота на Христос. Той се уморява, той търси храна. Разбираме нуждите на човешката природа. Как се изявява божествената природа, това не виждаме, но Библията открива. Ми нека да прочетем. Посланието до евреите. Евреите, първата глава. И четем следното. Когато говори за Христос, казва трети стих, който е сияние на Неговата слава, има предвид Бог Отец, и съвършен образ на Неговото битие, и който държи всичко чрез своето могъщо слово. Значи, част от божествената природа на човек, на Христос, се изявява в това да крепи света, колкото и невероятно да звучи. След това ние може да видим в Евангелието на Йоан, първата глава, Евангелието на Йоан, първата глава, същото нещо, което се казва. И то е, в него бе животът и живота бе светлина на човеците. Значи той поддържа живот. И точно от тук идва Гордиевият възел. Как един поддържаш от живота, престава да съществува. Ще направя една малка пауза, за да изслушам зрителя. Вие слушам сте. Ви. Да, слушам. Вижте сега. Значи, ако приемем, че Христос наистина умира, трудно може да приемем теорията, например, аз не знам вие дали споделите тази теория, за триединството на Бог. Значи, това означава ли, че когато Христос идва на земята, Бог там горе на небето остава само Бог и Святия Дух. И се нарушава целостта, не се нарушава така целостта на триединството. Аз, да, разбрах въпроса. Да, много важен въпрос. Да продължа, може да продължа. Добре, помислих, че това е въпрос. Кажа сега, може да допуснем, например, има такива теории, например, както, например, бесовете се вселяват в един човек. Същата технология, например, да се използва при Христос, който някои твърдят, че Христос се вселява в човека Исус Ишуа, чак някъде на 28 годишна възраст, малко преди да бъде кръстен. А сега, нещо друго да ви кажа. Понеже, вижте сега, след като възкреси Бог при второто пришествие хората, и когато праведните ще им направи ново тяло. Дали, защото това тяло все пак е смъртно, а той трябва да им направи ново тяло, за да бъдат живеят вечно. Но ако им направи сега, например, аз не без значение какво тяло ще ми направи, например, бих предпочел да, аз поне съм възрастен, да ми направи младежко тяло, бих предпочел, например, да бъде по-красиво тяло да бъде и бих го приел това тяло. Обаче не бих приел, ако, например, след като според вас е смърт на душата, да ми направи нова душа, защото вече аз ще бъда нова личност. Дори така вие, както представяте възкресението, че човека ще бъде копия на това, което е било преди това. Тук вече остават нещата много по-така смущаващи. Значи, това ще бъде нова личност. Но тук не е казано, че ще се прави нова душа. Това означава, че душата не е смъртна, както вие казвате. Иначе ще се каже не само, че ново тяло ще направи, но и нова душа. Така че има противоречие с това, което тая позиция, вашата доктрина, която вие развивате за смъртта и за безсмъртието, има известно противоречие, което не се свързва с текстовете в Библията.
Добре. Вие това виждате противоречия. Аз ще се опитам до толкова, доколкото мога да изчистя този въпрос. Умишлено избягвам да употребявам думата душа, защото разбирам, че хората различни неща влагат в нея. В случая тя не ми трябва. No. Всеки един от нас разбира какво означава жив човек и какво означава мъртъв човек. Всеки един го преживява това нещо. Затова, нека да не употребяваме тази дума и да си служим с нея за обяснение, по простата причина, че може да се окаже, че влагаме различно съдържание и така никога няма да можем да се разберем. Но нека проследим какво е записал апостол Павел в посланието до Филипяните, втора глава, който като обяснява идването на Христос, пише следното. Който като беше в Божия образ, пак не счете, че трябва твърдо да държи равенството с Бога, но се отказа от всичко. Гръцкият текст означава нещо друго. Опразни себе си. Да. Като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. Следователно, с идването на тази земя, Христос нещо е оставил, така да се каже, в ръцете на Отец и Светия Дух. Това са Негови качества, Негова божествена същност. Защото текстът ясно казва: опразни себе си. Да. Това включва и личностни характеристики, които той по-късно трябва да развие, минавайки през етапите на човешкото развитие. И Павел продължава, като казва: и като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Това са текстове, при които няма ни дух, ни душа, а съвсем ясен смисъл. Христос е дошъл, като се е отказал от нещо и продължил да отива все по-ниско и по-ниско, да живее със своите творения и да последва тяхната съдба. В този смисъл мога да кажа, че смъртта на Христос е най-долната точка. И възкресението прави нещата да се върнат обратно. Аз не приемам учението за копията, защото самата Библия казва, че смъртта е сравнима с сън. И когато Христос казва на учениците, че отива да възкреси Лазар, първото, което им казва: аз отивам да го събудя. Когато човек се буди от сън, копия ли прави на себе си? Не. Не прави копия. В този смисъл Христос се отказва от нещо, ако трябва някакво много семпло сравнение да направя, ние знаем, че има много богати хора. Но ако влезете в техния апартамент, може и да не намерите кой знае колко пари. Защото те са вложили парите някъде, те не са при тях. Те функционират, те са ги вложили в банка, най-малкото. Но те са собственици на това и когато поискат, могат да изтеглят толкова, колкото им трябва. В случая Христос се отказа от него. Неговите качества функционират, вероятно движими от Отец и Светия Дух, но във всеки един момент той е могъл да се откаже от този план и нещата да се върнат така, както са били преди той да дойде. И всъщност това е неговия подвиг, че той не се отказва. В това се състои неговото страдание и в това се състоят думите: Отче, в те поставям духа си, значи давам и това, което е моята същностна характеристика, да бъда вечно живеещ. Тогава Бог му е връща и това е възкресението. В този смисъл апостол Павел сравнява в книгата Деяния на апостолите, 13 глава, казва ясно и точно в една своя проповед, Деяния 13 глава, като казва за Христос следните думи. И
И ние сме свидетели, ние ви донесохме благата вест, това е 3 истории, 30 стих, за обещанието дадени на бащите ни, че Бог го изпълни спрямо техните деца, като възкреси Исус, както е писано и във втория псалм, ти си мой син, аз днес те родих. По този начин Павел прави връзка между глагола раждам и глагола възкресявам, защото това е уникален момент, където нещата опират до живота на вечно живеещия. Ето това е и парадокс. В този смисъл, във всеки етап на спасителният план, ние виждаме подписа на вечността. Има много неща, които не можем да разберем. Но пък има ясни текстове, които колкото е трудно да намерим някаква логическа връзка, ние с очите на вярата и с нашия разум трябва да ги приемем. Да. По този начин ние разбираме, че Христос, за да влезе в нашия свят, се е отказал от много неща. Ние виждаме, че Той наистина е учил като дете, че Той наистина се е развивал. Трябвало да се откаже от своят живот, от своята същностна характеристика, която Отец и Святия Дух му връщат в делото на Възкресение. И по този начин той минава през всичките етапи на човешкото развитие, болка, страдания, трагедия и става пример за спасение. Не знам, това удовлетворява ли те? Или ти намираш противоречие? Не, напротив, аз минайки през тази линия на размисли, ние стигаме до най-ключовата дума, която зададох още в самото начало, за спасението. Последиците от него. Какво означава спасението спрямо нещата, които току-що определихме първо за човечността и след това за божествеността на Исус Христос. Тази невероятна симбиоза, която се появява и която единствено тя е способна да спаси едно паднало човечество от греха и да даде това, тази благодат, която ние наричаме спасение. Щом употребяваме тази дума спасение, би трябвало да зададем въпроса какъв е проблем? От какво да бъдем спасени? Ние може да изредим много тежки ситуации в нашия живот. При всички случаи трябва да посочим, че някак си нашето съществуване е мимолетно и в края на кращата от чисто материалистична, атеистична гледна точка ние сме толкова временни, че просто с едно мигване от гледна точка на Вселената се изчерпва нашия живот и нашата същност. Но Христос идва, за да ни поясни смисъла на вечния живот. Колкото и трудно за разбиране да е това. Обаче, за да ни го поясни, той трябва да реши проблеми, които са завещани и са се задълбочавали от Едемската градина, от грехопадението. И ако аз трябва да ги обобщя, мога да посоча 3 основни проблема. Първият проблем е, че човек идва на този свят с натоварена съвест, чувство за вина. Ние не го осъзнаваме, но когато Бог се изяви, както имаме случай, изявявал се на Исаия, на учениците дори, те изпадат в състояние подобно на Адам и Ева и казват: загиваме, или както Петър: иди си, защото аз съм грешен. Не мога повече да бъда с теб. Това чувство за вина може много да се усложни, да се развие, съвестта да изгаря и това да убие човека. Значи това е първият проблем. Пропаст между човек и Бог. Втори проблем. Човешката природа е болна. Чувственият ни свят е замъглен. Мислите не са в правилната посока. Характерът
е унаследил зависимости, пороци и какво ли не. Всичко това разкрива едно болесно състояние, което се нуждае от изцеление. Това е втория проблем. Първият е чувството за вина, вторият проблем е болесното състояние и третият проблем, който е в някакъв смисъл по-лесен, то е едно разрушено творение, което функционира на съвсем друг принцип, където злото е реалност, тръните и будилите присъстват в живота и непрекъснато трябва да се борим с тях. И тук добавям, в края на кращата и присъствието на смъртта. Но те са последици, според Библията. Но от друга страна, този проблем, завещан от Едемската градина, градира и се, така да се каже, обобщава в още един по-голям проблем, за който нямаме пълна информация, но ни се загатва. Той е свързан с живота във Вселената въобще. Това е проблем, който можем да видим в историята на Йов. Проблем, който засяга духовният на живот на Вселената. Тоест, това е нещо, което по някакъв начин би трябвало да се реши на космическо ниво, така че да няма втори експеримент с греха. Живота на Христос, Неговата смърт и Неговото възкресение, както и по-нататък неща, които ще върши според свещеното писание, имат за цел да разрешат тези три проблема. И тук е хубаво да направя една малка пауза, да дадем възможност да тръгнат рекламите, а и ние да помислим върху тези големи проблеми. И така, на твоят въпрос, какво дава Христос, той решава три проблема. За вината, това става чрез страданията, за болесното състояние. Можем да видим какво той предлага през неговата, по време на неговата месианска служба. И третото, предстои да го видим, това е обещанието за второто пришествие. Да. Но тези неща имат много по-голям обсек, отколкото човешкият живот и изобщо проблема, който е свързан с човешката цивилизация. Това, което той прави, засяга живота на Вселената въобще. Не знам доколко това те удовлетворява, имаш думата. Да, и това, което казваш, е така и също така вечният въпрос, който, и как да кажа, се започнал в бунта на небето, когато Сатана и една трета от ангелите са били застанали на твърда позиция, нали, без покаяние. Те са казали, че управлението на Господ не е това, което трябва да бъде. И действително с всички тези действия Господ и също подпечатва неговата правдивост и любов, за която Сатана постоянно напада, нали. Бог ако обича, той защо така? Въобще е свободната воля, това е свобода ли е? Но то между другото това е наш проблем. Да, точно така. Къде е милостта, къде е справедливостта? Да. Изхождам точно от мисълта на един грешник, който, както нашите зрители, така и ти, но и аз, защото съм си най-добрият свидетел, се боря с тези неща, защото понякога наистина си казваш, нали, Господ сякаш е далеч, сякаш любовта, милостта и всичките, цялата тази близост, която е написана в Библията, отсъства от нашия живот. Да. Да изслушаме сега зрителя. Имаме зрител, доколкото разбрах. Слушам. Понеже засегнати въпроса с греха, падението,
според мен тук възникват много въпроси, свързани с грехопадението. Сега, доколкото правим Бог на едно място, казва, че ако нашите родители, нали, прадедили направят, извършат някакъв грях, както е случай с Адам и Ева, се наказват до четвърто поколение, ако не се лъжа, доколко си спомням. Минали са много повече от грехопадението, че прави родители Адам и Ева, са минали много повече от четири поколения и защо още търпим тия страдания. Освен това възниква въпроса както за вината, така и за това. Справедливо ли е ние да носим, отговорност за греховете, нали, на нашите прадеди Адам и Ева? Бог, знаем, че Бог е най-справедливото същество. Второ, други въпрос, аз съм го задавал и друг път, за че сме болни. Справедливо ли да се изиска от болния такива неща, освен това, които поставя Бог, нали? Изисквания, които поставят пред нас. Освен това, ние сега сме много уязвими на Сатана. А за вината бих казал, ето сега, скоро, преди 10 години, откриха едно племе човекояци. Те нямат чувство за вина. И ядат хора. И така нататък. Въобще, много въпроси възникват. Тук дори възниква въпроса дали грехопадението не е просто един план на Бог за това да ме изпита, нали? Да, разбирам. Защото ние не сме подготвени още за духом, висши духовен да, човек. Да, разбирам. Да. Така. Тъй като темата не беше за греха, но този въпрос изисква някакъв така малко по-разширен отговор, затова правя крачка назад. Не е справедливо да нося последиците от грешките на моите родители и прародители. Но факт е, нося ги. Нося ги. Ние не идваме нито в ситуацията, в която са били Адам и Ева, не живеем, нито имаме техните тела, нито имаме техните възможности. А онова, което сме, по чисто генетичен път, предава различни признаци, различни качества, положителни, отрицателни от поколение на поколение. В този смисъл, грехът не се изразява само от това, че не са удовлетворени някакви изисквания на Бога, в резултат на които Бог ни е наказал. И ако ние ги удовлетворим, няма да бъдем наказани и ще сме безгрешни. Не. Това е, не е така просто, както изглежда. Грехът, според Библията, е болест. И тази болест прониква в нашата психика и в нашето тяло. И именно заради това грешникът няма нужда някой да му обяснява какво Бог иска, защото и да му обясни това, той не може да го изпълни. Затова грешникът, подобно на болният човек, има нужда от лечение. Лечение на неговата съвест, както той дава пример за човекояците. Лечение на неговите чувства, лечение на неговите мисли. Лечение. И това е битка, която се води. Ако ние приемам греха само като някаква проява на беззаконие, на нарушаване на норми, то тогава ние нямаме нужда от спасител. Ами просто в даден момент да вземем да спазваме тези норми и нещата ще тръгнат добре. Но не можем. Защо? Ми защото сме болни. Така че грехът, разгледан като болест, изисква Бог да отговори на тази болест чрез лечение. И това, което ние сме въвели като израз спасителен план, всъщност той разкрива лечението. Да.
Продължавай. Също така за отговорността. Нека да си припомним и в самата ситуация в бития, когато нашите прародители са прегрешили. Кой първи търси човек? Бог търси човек. Той задава въпроса. Въпреки, че знаеш им всичко, което се беше случило, той въпреки това задава въпроса с каква цел? С целта ние да се покаяме. С целта ние да поискаме да се спасим, да премахнем това петно от нашата психика и от, нали, тази болест, която ще ни изяжда след това векове наред. Също така бих искал да кажа, че от всеки човек се изискват различни неща спрямо познанията, спрямо светлината, която му е била изявена през годините, културата, в която е израснал. Ние знаем също така и за два случая, в които човеци, нали, грешни човеци, са били взети живи. Първият е Енох, след това е Илия. Илия. Да. Да, има. Да, имаме зрител. Добре, слушам. Ще. Да, слушаме ви. Добър ден. Моята тема днес е: умеем ли да чакаме денят на Бога? Има ли правилен и неправилен начин за това? Исус казал една притча, описваща усърдието, което се очаква от верните християни. Той говори за трима слуги. На един господарят даде 5 таланта, на друг 2, на третия 1. На всеки според способността му. Записано е в Матей 25 глава. Каква радост ще бъде да чуем Господ Исус да каже: хубаво, добри и верни служителю, както каза на първите двама. Апостол Павел казва в Евреи 6 глава 11-12 стих: да не бъдете лениви, но да подражавате уния, които чрез вяра и устояване наследяват обещаните благословения. Нека всеки от нас да се запита: каква е моята нагласа към чакането? Апостол Павел казва: затова, любими мои, 1 Коринтяни 15 глава 58 стих: братя, бъдете твърди, непоколебими, винаги много заети в делото на Господаря, като знаете, че вашата усърдна работа във връзка с Господ не е напразна. Какви насърчителни думи ни казва Павел? Бог има работа за нас, вярващите, и сигурно се радва, ако използваме времето си за служба към Него. И така въпросът ми е: умеем ли да чакаме великия ден на Бога и идването на Исус Христос? Благодаря, Христинке. Тя и въпрос и тема зададе. Намери допирни точки с това, което споделяше. Действително, веднага говорим тук за отговорността, която е дадена от Господаря. Нейният пример е много точен с това, което и нашия зрител, нали, постави като някакъв тежък казус, нали, от страна на човека. Нали, не е справедливо. Действително, ако говорим за справедливост, човешкият род не трябваше да съществува, защото в заповедта се гласеше, че непременно в деня, когато да ядем, ще умрем. Но в милостта си Бог дава възможност да се върнем от пътя си и да бъдем спасени. Също така нещо друго. Дава ограничение на това грехът, доколко може да се развива, защото слага огнен меч и два ангела, които да пазят дървото на живота. Нека и върху това също да си помислим. Смъртта не е наказание, а тя е израз на милост, защото ни остава в вечни мъки, нали, както понякога обичаме да казваме, да живеем в греховете си и да постоянно да имаме тази двустранност, постоянно да се борим с естествата си и с това, че хем искаме добро да правим, защото Бог ни е създал по Негов образ и подобие, хем и заради грехът, който ни е натоварил, нали, чрез грехопадението. Това нещо постоянно в някаква двустранност, двоякост да живее в нас и ние никога да не можем да се освободим от него. Аз се замислих върху твоите думи и върху това, което нашия зрител зададе въпрос
и темата, която Христинка постави. И намерих някакво обединение, което наистина заслужава да, така да го разгледаме. То е дадено в Първо Йоаново, значи първото послание на Йоан. И там в третата глава, където казва така. Първи стих. Вижте каква любов ни е дал Отец да се наречем Божии деца, а такива сме. Може да сме болни, грешни, разбойници, като разбойника на кръста, но Господ дава шанс, подобно на разбойника на кръста, да станем святи Божии деца. Това е първото, което разбирам. Второто. Възлюбени, сега сме Божии деца, втори стих, и още не е станало явно какво ще бъдем, но знаем, че когато стане явно, ще бъдем подобни на Него, защото ние ще го видим какъвто е. Да, нашия зрител Митко казваше, че не би искал да е в това тяло на старостта. И аз също. Но сами Йоан казва, че той не е много наясно какви подобрения ще има в неговото тяло. Но едно знае, че ще бъдат такива, че той ще го вижда така, както вижда Христос. Т.е. той ще бъде като Него. И сега третия стих. И всеки, който има тази надежда в Него, очиства себе си, както той е чист. Тук е пък темата за очакването. Очакването е необходимо, защото то действа очистващо. Имаме зрител. Слушам. Да, имате думата. Ало, здравейте. Здравей. Обаждам се от София. Искам да попитам, преди Възкресението, ще има някъде 5 белега преди да дойде то. Само да попитам, това така ли е? Значи първият белег се казва, ще живееме в последното време, е увеличаването на знанието. Това се казва в Даниил 12:4. Да. Това е като първи белег. Втория белег е за края, това е моралното нравствено изграждане на човечеството. Чрез перото на апостол Павел, Бог е описал това така. Човечите ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, хулители, непокорни на родителите, неблагодарни, нечестиви, без семейна обич. Непримирими, клеветници, невъздържатели, свирепи, неприятели на доброто. Третия белег е неверие и безбожие. В Лука 18:8 стих Исус Христос задава следният риторичен въпрос. Когато дойде човешкия син, ще намери ли вяра на земята? Във второ Петър, трети и четвърти, апостол Павел говори за безбожните подиграватели, които ще казват къде е обещаното му пришествие. Четвъртия белег е визиране политическата област. В Матей 24 глава, 6 и 7 стих, се казва, ще чуете за войни и военни слухове, ще се повдигне народ срещу народ. Това може ли да говориме в смисъл сега с войните, които стават като някакъв белег? И петия белег е, че ще се в посланието на Яков. Пета глава, от първи до пети стих, се посочва друг белег. За близостта на Христовото идване, натрупването на богатствата, с напредъка на техниката и индустрията се оформят два полюса, съсловието на богаташи и огромното мнозинство от бедни. И в Лука 21 глава, 11, 25 и 26 стих Исус предсказва природните аномалии, глад, мор, земетресения,
затъмнение на Слънцето и Луната, това наближаване на Възкресението ли е? Смисъл като Армагедон, като от този род. Разбрах въпроса. Как е вашето име? Казвам се Русица. Добре, Русица. Аз съм напълно съгласен с това, което тя каза. Да, което ти казваш. И какво можем да добавим? Наистина, това са симптоми, които характеризират така наречените последни дни. За мен най-очевидни от всички. Неоспорими, защото всеки може да каже, войни ли? Имало е Първата световна война, Втората световна война. Бедност. То е имало и бедност и в миналото, само сега ли е бедността? Ако трябва да градирам нещата, на първо място ще поставя природните феномени, промяната на климата. Сам евангелист е записал думите на Христос, където казва, и ще настане тега сред народите, защото силите небесни ще се разклатят. Тоест, онези механизми, които регулират живота на Земята, ще се разклатят и това ще предизвиква кризи. Разбира се, това, което тя изреди е така, с една лека корекция. Тя казваше Възкресението, вероятно тя има предвид Второто пришествие. Да. Така че, може би, още един белег трябва да прибавя. Той поне се вижда, но според мен той би показвал секундите на часовника на времето. Това е чудесата, които ще идват по линията на Луцифер, на тъмните сили, под маската на християнство. Те не са чак така изявени. Но аз с другото съм съгласен. Ти какво би допълнил или какво би споделил? Ами, да, очерка е много добър и нещата, които се споделиха от гледна точка на бедствия, на динамика в живота, е така. Добавките, които направи, съм абсолютно съгласен, особено от гледна точка на чудесата. И едно нещо, което според мен също е важно, е последното подпечатване на хората. Ще има ясно изявени групи, които ще застават зад определена позиция, което ще ги разделят. Обединението, което ние в момента познаваме, е този вид толерантност, нали, за която който винаги говорим, голямата приемственост, ще има нещо, което ще ни раздели като народ, като човешки род. Една позиция, друга позиция. В Откровение се говори за едно подпечатване на сърцето и на ръката и на челото, а другата е само на челото. Нали, всеки застава зад определена позиция. Тя, например, е абсолютно права, че тези войни, които сега се водят, са симптоматични. Защото, особено когато Русия нападна Украйна, с това се затвори на практика една страница на относителен мир. Говоря за Европа, не напълно, но все пак относителен мир от Втората световна война насам. И никога така наречения златен милиард, това са страните, които са най-богати, наричаме ги златния милиард, защото са около, като хора, са около 1 милиард на брой. Никога златният милиард не е бил така разтревожен от Втората световна война насам. Обикновено войните са били стласкани в райони, където се шири бедност, корупция и какво ли не още. И бих така направя един очерк, че в момента три стихии вилнеят в света. Първата е стихията на секуларизма, на някакво индиферентно отношение към вярата. Аз мисля, аз казвам, аз вярвам и Бог е такъв, какъвто аз го вярвам. Това е характерно за Европа, например.
отчасти за България, секуларизма. Другата стихия, която вълне, е суеверието. Африканския свят. Магиосници, магии, какво ли не. Понякога тя вее и в България тази стихия. Зоди, окултизъм и най-различни неща други. И третата стихия е радикалната религия. Това е религия, която възпроизвежда фанатици, които са готови в името на каусата да дадат живота си, да унищожават. Ето това са така три стихии, които непрекъснато създават някакво напрежение и пречат да се осмисли дълбочината на Христовата истина, идеята за спасение. Да. Не знам ти как виждаш неща. Да, и тези видове смущения започват да карат обикновения човек да се замисля върху тези вечни въпроси, какво ще се случи с него, какво се случва с този свят, нали, децата му, в каква култура, в какъв вид мислене ще израстват. И винаги ще стигаме до този въпрос, въпросът за спасението, като се разглежда много добре в Лука, когато Исус се среща с един богат човек, който изпълнява законът, но в крайна сметка не успява да направи една крачка, да се откаже от богатствата си тук на земята. Каквито и да е било, независимо дали сме богати материално или се мислим като богати интелектуални и така нататък, Господ изисква от нас определени жертви. И в погледа на това учениците казват, добре, да кой може да се спаси? И всъщност това, което ти поставяш, е едната крачка. Учениците са я направили, докато богатия младеж не. Нека така завърши нашето предаване с крачката, важната крачка в живота на човека. И преди да се разделим с зрителската аудитория, две съобщения. Първото е, че следващата сряда няма да имаме предаване, а ще имаме предаване последващата сряда. И второто съобщение, тези, които са от София, а и защо не, и от други градове стига да искат, са поканени на една хубава лекция, която ще бъде изнесена в залата на научните работници на Раковския 108. И тази лекция ще бъде под заглавие Възкресението – мит или реалност. Ще имаме и хубави хорови изпълнения. Всички са сърдечно поканени. Входът е свободен. Приятна седмица. Бог с вас, с Неговите благословения и с размисъл. Едната крачка, която ни дели от Христос. Амин. Амин.